Здравейте, дами и господа! Ще ви прочета едно писмо, където преди много време в кабинетът ми дойде една дама. Нямам представа откъде е. Даде ми едно писмо, но смятам, че е доста актуално и интересно. Мисля, че неизвестен автор, но тя може би реши да ми го даде. Писмото гласи така. Едно дете питало майка си: „Мамо, защо плачеш?“ Попитало майка си едно малко момче. „Защото съм жена“, отговорила му тя. „Не разбирам“, казало детето. Майка му го прегърнала. „Никога няма да разбереш“. Малкото момче попитало баща си: „Защо мама плаче сякаш без причина?“ „Ами всички жени плачат без причина“, отговорил сурово бащата. Момчето пораснало и станало мъж, но все още се чудало защо плачат жените. Затова попитало Господ. „Господи, защо жените плачат толкова лесно?“ Господ отговорил: „Когато създадох жената, я направих специална. Направих и рамената достатъчно силни, за да поемат тежестта на цялия свят и въпреки това достатъчно нежни, за да го даряват удобно. Удобство. Дадох и вътрешна сила да издържи раждането на дете и отхвърлянето, което много пъти идва от децата й. Дадох и твърдост, която й позволява да продължава напред, когато другите се отказват, и да се грижи за семейството си дори при болест и изтощение, без да се оплаква. Дадох и чувствителност, да обича децата си независимо от всичко и въпреки всички обстоятелства, дори когато и детето й е наранило много. Дадох и сила да помогне на мъжа си да преодолее грешките си и я създадох от неговото ребро да защити сърцето му. Дадох и мъдрост, да знае, че добрият съпруг никога не би наранил жена си, но понякога изпитва нейната сила и нейното решение да бъде до него непоколебимо. И накрая и дадох сълза, под която да се приюти. Това е нейното уникално право, за да го използва, когато има нужда. „Виждаш ли, сине“, казал Господ, „красотата на жената не е в дрехите, които тя носи, не е в фигурата, която има, или по начина, по който срезва косите си. Красотата на жената е в нейните очи, които са пътят към сърцето й, мястото, където любовта обитава.“ „Какво е днес твоето най-голямо желание?“ ме попита Бог. Аз отговорих: „Боже, грижи се добре за тези, които сега четат и слушат това писмо, за тяхните семейства, за приятелите им, и им кажи, че аз много ги обичам. Любовта на Бог е като океан. Можеш да видиш началото, но края никога. Сега чета това писмо, за да мога да зарадвам и други хора. И както казваме ние, уважаеми дами и господа, ангелите съществуват и това е истина, но понякога те са без крила и ние ги наричаме приятели.“ Ето това писмо искам да кажа на всички хора така, че когато вярата е в теб, когато търсиш начин да помогнеш на приятел, на близък, на дете, на съпруг, прави го с вяра, защото за Бог разстояние няма. Няма молитва нечута, уважаеми дами и господа. Няма нещо, което да не е изпълнено, стига да е казано с вяра. Ще ви разкажа един случай за себе си, където аз изживях и разбрах какво значи Бог навсякъде да те следва и да те показва правилния път. Преди много години, смятам, мисля, че децата ми бяха много малки, отидахме на море. Трябваше да пътуваме с колата, но като отидахме там, се дигнаха температура, започнаха да кашлят. Не можех да ги спаса. 3 деца, аз млада. Отидахме на лекар, дадаха ни едни лекарства, които на времето еритрани и други такива антибиотици бяха доста актуални, за да може да се спасат, да се спаси състоянието. Лекарят каза, че е възможно е, когато са пътували, течение, което е съвсем логично.
Започнахме да даваме лекарствата и колкото повече даваме лекарства, толкова повече температурата се вдига. Тогава, на времето, знаете, по бабешки лечението, хазайката ни даде, бяхме на поморие, хазайката ни даде оцет, даде ни чаршафи, за да можем да свалим температурата. Уморена вече от всичкото това, което преживях през деня и през нощта, че не мога на трите си деца да сваля температурата, съм задрямала. Седнала съм така на пода и съм си облегнала главата на стената и съм задрямала. В един момент се отваря вратата в съня ми и влиза Богородица. Невероятно висока, невероятно с много хубави одежди и с едно много миловидно лице. И преговаря. Аз дигам глава нагоре и се оплашвам се, защото казвам, нима това е възможно, нали? Аз се чувствам ниска, дребна. И тя казва така, не се притеснявай, Ваня. Трябва да си отидете в София. Днес е сряда. Говоря ви за 80-81 година. Днес е сряда. В четвъртък ще се приберете. В петък ще отидеш в църквата в София, Свети Кирил и Методий, тя се намира на Кирков пазар. Там зад казана, голямата печка, зад печката има колона. На колоната има икона. Иконата се казва Свети Фанури. Там ще отидеш да се помолиш за децата ти и в събота децата ти ще бъдат здрави, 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 здрави. И си събудих се явно съня ми. Бях много притеснена и казах на съпругът ми, той казва, тръгваме си веднага. Тръгваме си в четвъртък, прибираме се. В петък аз отивам в Кирил и Методий църквата, говоря ви по времето, когато още не бяха реставрирани всички наши Божии храмове. Тя е обикновена такава, с едни тежки пердета на вратата. Влизам, беше сутринта, една баба с черна кърпа и аз си казвам, моля ви, госпожо, мисля, че тогава не бяхме госпожи, но казвам, моля ви, маменко, помогни ми, не знам, за първ път идвам, Богородица ми каза, че има икона, зад голямата печка казана, на колоната има икона, там трябва да се помоля за децата. Тя тогава ме погледна достичка така очудено, защото може би и за нея беше чудно това, което казах, и ми казва, те ти печката, те ти колоната, те ти иконата, прави какво ти е рекла Богородица. И жената си замина там при свещите. Нямам представа какво съм се помолила, действително видях иконата. Това е една икона на млад светец, така поставила ръка над болни дечица. Какво съм казала, нямам спомен, но само усещах от очите ми, излизаха толкова силно сълзите, че все едно бях с помпи. Като си тръгнах оттам, усетих едно облегчение и си тръгнах с вяра. Говоря ви за времето, когато аз не съм осъзнавала всъщност, че има нещо различно в мен. Прибрах се в къщи, действително децата ми бяха по-добре. Вечерта, за събота, в петък вечерта, събота, сънувам пак Богородица, но вече идва от дома и ми казва, ти изпълни всичко това, което ние те заръчахме. Сега децата са ти здрави, здрави, здрави. Действително нямаше помен от настинката и от температурата и от всичко това, което беше. Моите деца са родени на август месец. На 26 август и 28 са и тримата. Имам близнаци, един по-голям син. Това беше денят на Богородица. Това е, което мога да разкажа за Богородица. Преди много време, се случи една ситуация с мен. Излизах от работа. Тръгвах към църквата Света Неделя, за да отида да си платя GSM-ите. И какво стана? От дясната ми страна на мен идва една дама, която достичка така облечена с дрехи неподходящи за нейната възраст. Дори смешно. Обезличила се. Просто като тинейджърка. Мислено поглеждам, така и си казвам, Господи, защо тази жена така се облекла? Тя се обезличила за възрастта, че тя всяка възраст има своята красота. Поглеждам едни бутуши, до колената са високи, с една къса кожена пола, с много руш на бузите, с много доста начервени така уста с ярки цветове и аз реагирах като жена. Мислено си казвам. И в момента, в който тя минава така пред мен,
Виждам, че на бутушите така се движат едни звънчета, пампулчета, дето казвам, леле, това ако се върже, и в момента, в който си го помисля, то се върза, тя политна и се задържа на колоната, където беше срещу банката. Естествено, аз изреагирах, защото аз знам, че това бях аз. Този ден беше достичка така интересен и очудващ за мен. Не падна жената, влезе си в банката и аз влязах да си запаля една свещичка в Света Петка икона, църквата и си казвам, Майко Богородички, Господи, аз не исках да направя лошо на тази жена. Просто реагирах, че се обезвеличила като възраст. Дрехите, които облякла някакси, то просто не беше просто смешно. Изгоря ми свещичката и си тръгвам. И в съзнанието ми се идва мисъл форма. И излез в дясно, Бог да ти покаже какво е лъжа. Казвам, Господи, аз бях тръгнала да си купувам жито, но щом трябва да изляза от дясно, ще изляза от дясно. Това е централният вход на Света Петка. Пред вратата на Света Петка един господин проси. Но така изкусно си е завързал пръстите и държи една чашка, в която да му пускаш парички. И миловидно, дайте за хлебчето. Аз бъркам в сакото, пускам левчето и в момента той казва така: закопчай се, че духа вятър. Ръцете му се отворих. Тогава дойде мисъл форма и се казва: Бог ти показа какво е лъжа. За което казах: благодаря ти, Господи. Тръгнах да отивам към Централна поща. От другата страна на Алабин, където е градинката, стои една дама от малцинството, наскута е едно по-малко дете, едно по-голямо, проси и същевременно тя пуши. Аз обикновено реагирам на такива неща и казвам: не, след като пуши майката, трябва да е длъжна, ако е майка, трябва да си прави сметка какво ще даде на детето си да яде. Минавам от другата страна, далече, тя жената не ме и поглежда, нито пък е помислила, че аз мога да мина нещо, да й дам или да отмина. Свърших си аз работа в пощата и се връщам и вървя точно от Гурко, вече да навляза към Алабин. Може би всеки ще се сети, където падна стената и удари две момиченца с кола. И решавам, там имаше павилион за закуски. Решавам да отида да купя два сандвича на децата и да ги дам. Нещо заговори в мен, просто такъв беше деня. И си казвам, това, че майката пуши, не значи, че децата са яли. Поръчвам два тостера и казвам на дамата: моля ви, понеже са за деца, направете нещо, което е много богато, нещо, което е хубаво, нали? И тя казва: имам там луканки, картофи, нямам представа точно какво беше, и казвам: добре. Прави тя двата тостера и вече, когато са готови, се обръща към мен да ме попита какво да сложи, кетчуп и майонеза. За част от секундата аз поглеждам и казвам, че не. Виждам, че майонезата е до печката и се притесних да не би нещо да направи на децата, все пак е майонеза. Докато отворя устата да кажа кетчуп, само чувам гласа на детето: лелю, само кетчуп без майонеза. Обръщам се, вярвайте ми, циганката с децата зад мен. Дадах. Тя нищо не казва жената, нито говори, с един стъклен поглед ме гледа, подавам на голямото дете сандвича и казвам: това е за вас. Давам и на нея, тя го взима, но не реагира. А детето ми казва така: ние знаехме, че Господ е с тебе, да си жива и здрава и да имаш много успехи. Аз си заминах и върва и още под въздействието на мисълта в Света Петка какво стана, мисълта за сандвичите какво стана, върва вече на метрото на Сердика, за да отида към халите. На последната площадка виждам още една циганка, която проси. Но я виждам много особено, малка, някакси неестествена. Но казвам: хайде сега, стига толкова, аз днеска толкова много хора има, какво да направя? Имам в себе си едно звънково левче и 20 лева. Изкачвам се на последното стъпало. Идва мисъл форма. Може би това бях аз,
имах нужда от хляб. Аз обикновено казвам, Бог е навсякъде. Връщам се и казвам така: Господи, ако това е заради Тебе, ще се върна. Интересното беше, докато слизах по стълбите, виждах жената. Мъничка с черна дълга коса, свита много. В момента, в който стигнах, за да пусна левчето, не чух нито къде падна левчето, нито видях жената. За част от секундата се върнах обратно и стоя на стълбите до магазин Явор, на времето беше, и не знам къде съм, не знам коя съм, не познавам нищо около мен. Това е за част от секундата. Ето такива неща се случват, когато хората не могат да разберат какво става с тях. Това се случват и с мен. Необясними неща. Но вярата ми е много силна и Бог ми дава пътеки различни. Затова, дами и господа, не губете вяра. Търсете Бог всяка една секунда. Не го търсете само когато имате нужда, защото Бог не е сервитьор. Така казваше една колежка, Марианка Илиева, която пише книги за отвъдното. Бог не е сервитор и Той не чака веднага да щракнеш с пръсти и да ти даде всичко това, което искаш. Ето в едни такива моменти се губи вярата. Ето в едни такива моменти хората казват: ами аз се моля точно това, което не искам да стане, ами то става. Еми точно за това става. Защото молитвата ти не е отишла там, където е чута. Тя е отишла там, където само имаш нужда и чака своя ред. Затова, дами и господа, не губете вярата си. Молете се истински и знайте, че няма молитва нечута. С уважение.